Вече ако ти в момента още са на Диселенд в... другия парк. Да, втория. Другия парк. И в момента сега ще видите какво предстои. Много ще е интересно. Да, бяхме вчера на Индиана Джоунс, на едно варши, което ти прави мозъка на яйца, не го препоръчам. Обръщате надолу, нагоре, спускате. Да, ужасно, беше слупинг, да, рязко си надолу, къде ще ай да умра. Преподях, но сега снимай. Сега следва нещо хубаво. Пазим го в тайна, всеки момент. Изчакайте 2-3 минути, няма и 3, 2 минутки. И ще има интересно. Дайте палец нагоре, се абонирайте на канала. Почвай! Почвай! Аз съм го пуснала. Да, добре. Викам, че сте за ягодки, тук сме вече. От тази страна атракцията, не от там. Аз ще обърна. Сега влизаме за почивка в гаража на Кар. Ето на това детско на количките сме. Сега влизаме почивка ще има. Вижте колко хубава ръкичка има долу. И сега изненадата всъщност, като спре за почивка, почва всичко. Нико. Е, сега. Не. Мога ли да го върна настрани? Не, няма. Добре, чакай, защото ти ще искам да снимам. Почва е сега ясно. Ааа, почва да ни друсва. Това нещо имитира за нетресе.